това видео ще ви научи как да можете да сами да диагностицирате вашите покриви и хидроизолации, ако имате течове, които ви правят щети за хиляди левове. Битумната хидроизолация има специфика на работа и е необходимо различните слоеве да бъдат залепени чрез нагряване. Много често тези снатки се компрометират и там се получават отлепяния и водата просмуква оттам и така прави много сериозни щети и е необходим много скъп ремонт. Плоските покриви, които са изолирани с битумна хидроизолация и не само, събират много голямо количество вода вследствие на недобре направените наклони на замазката, която е отдолу. И когато ние имаме такива локви, ако имаме компрометирана хидроизолация, точно както е ето това джобче тук, през което водата може да влиза много лесно, това значи, че от ние отдолу ще имаме щети и ще е необходимо да се прави ремонт отвътре, който да ни гълта много време, средства и пари. Когато е сухо, ние можем да забележим навсякъде, където има снатки, дали има отлагания на ефлуоресценция. Това са бели, ето такива варовити отлагания, които се образуват, когато водата премине през строителен материал. Няма значение дали ще е зидария, бетон, тухли шпаковки, мазилки. Когато ги намокриме, след това тези соли преминават с водата и на повърхността те избиват и когато водата се изпари, се образуват тези бели петна. И ние когато ги видим тези бели петна, значи, че водата отдолу достига или до бетона, или до замазката, или до мазилката, или до каквото има. И когато солите от строителния материал се смесят с водата, те пътуват с водата, стигат до повърхността и след това на повърхността водата се изпарява и остават само ето тези соли на ефлуоресценция. Така че тези соли са ясен индикатор, че ние тук имаме компрометирана хидроизолация. Виждате навсякъде снатката каква е, никъде няма бяло, единствено и само на това място тук имаме бяло отлагане на варовити соли. Когато ние отлепиме и дигнем леко, виждаме, че цялата хидроизолация се отлепя и това е следствие на недобро снаждане на хидроизолацията. И сега ще ви покажа как това нещо може да се поправи дори под вода. С филколт с фибри вие може да се справите съвсем сами, без да разчитате някой майстор да ви вкарва в неговия график след 3-4 месеца и през това време вие вече да имате изключително големи поражения от наводнението. Не ви трябват сложни инструменти като горелки и да работите с газ, с огън и с какво ли още не. Само с една четка забърсвате, махате, изчегъртвате белите отлагания, изплаквате, след това разбърквате хубаво филколт с някаква дървена пръчка с помощта на една шпакла, набутвате навътре колкото може повече от материала, от външната страна замазвате хубаво, така че да няма от никъде цепки и пукнатини и сте готови, не ви трябва абсолютно нищо друго. Материала е супер лесен за работа и не трябва да се притеснявате от някаква остатъчна влага, ако има, както е при другите хидроизолации, които не могат да се полагат върху влажна основа. Ето така можете да самоизолирате проблеми на хидроизолацията, когато имате течове по покрива, без значение на каква основа ще е хидроизолацията, дали ще е битумна, дали ще е рулонна, дали ще е промазна, каквато и да е. Филколт с фибри е единствената хидроизолация, която може да се нанася дори под вода върху абсолютно всички строителни материали, с изключение на стиропори. Така че, ако имате някъде течове и искате да ги спрете веднага, дори докато има вода, както е в случая, това нещо можете да го правите дори под вода. Виждате какво става. Този изключително качествен, супер еластичен и гъвкав хидроизолационен материал, който е с фибри, ето с тези косми, може да се полага дори под вода и да спрете теча веднага. Защитете се, недейте да правите така, че да трябва да ремонтирате после много големи щети от наводнения. С това нещо вие можете да се защитите и да го полагате върху абсолютно всякакви покриви, тераси и където е необходимо да се хидроизолира веднъж за винаги. Феноменално качествената хидроизолация филколт с фибри можете да поръчате вече и в България от Mana.bg, линка в описанието.